Министърът на здравеопазването Кирил Ананиев подготвя заповед, с която от 4 май да отворят върти заведенията на открито, които ще спазват всички противоепидемични мерки на щаба. По тази тема трябва много ясни правила, вече го има и в други държави. Дали на 10 квадрата 4 човека, дали ако е семейство на една маса, това допълнително ще бъде описано, за да могат хората да го изпълняват. И всяко едно от тези неща въжи до момента, до който се спазва. Ако не, отменяме заповедта. Контролните пунктове на областните градове може да отпаднат след обят на Гергиовден. Имаме определени места, където заграждаме улица, град, по-малък, по-голям, махала и по този начин ще продължиме да действаме. А, считам, че Някъде след обеда на Гергиовден може да махнем КПП-тата. Защо? Защото ме е страх. Признавам си, че ако го направиме днес масово, стотици хиляди ще се изнесат. Позволено е и провеждането на шофьорските курсове. Теоретичната част на обучението ще бъде онлайн. Дезинфекция, маски вътре в автомобила, при всеки нов обучаем, който влиза, пак дезинфекция. Ще бъдат възобновени и курсовете за правоспособност в авиацията и корабоплаването. Правителството обмисля отварянето и на плувните басейни. За отваряне на яслите и детските градини все още няма достатъчно информация какви са рисковете за възрастните хора.